Преминаване от социализъм към комунизъм. При комунизма няма да има класи. Така. На всеки го според потребностите. Така. От всеки го според способностите. Кажи по-конкретно, кога се очаква комунизма? 1980 година хляба ще бъде безплатен. Така. На всеки жител ще се падат по 25 квадратни метра жилищна площ. Всяко семейство ще има хладилник, телевизор и лека кола. Тихо, ученици, тихо! Това е после. Но какъв е пътя към комунизма? Диктатурата на пролетарията е основното съдържание на социалистическата революция. Нашата диктатура е най-прогресивната, най-съвършената, тя е творческа, градивна. Лили? Тя е по-добра от всички видове диктатури. Първа жизнена необходимост, осъзната потребност. Лили? Социалистическата диктатура на пролетарията, за разлика от капиталистическата, е най-висшата форма на диктатура. Лили, ти подиграваш ли се? Излез навън!